Викаш 7, аз 7 Какво нямаш. става, хора? Ние ще направим ново ревю на сървър Mindblood PvP. И така, това е пред мен оунера, Хрис. Да. Това е Encounter, това е админа. Да, И така. оставете. Той сега е ютубър, защото снима в нашия сервер. Кой мана флая? Опаче, оп. Между другото, о не. Готов си. Ама аз си го махнах се. Забравя съм да сложа на ютубър плюса. Това е спална. Много е як. Да зареди. Ти с кой текшер пак си? Дефолт. А, добре. Значи пак е як. Да заредиш ще го покажа целя. Че да сложа дефолта. Така. Еми да, як е, а пък ако го направя нощ, изглежда още по-яко. Где го прави нощ? Зависи на колко брайте. Аз го направих вече, че ще го направя гей. Опа. Зависи на колко брайте. Така, да отиваме към другите ларпове. Ларпекет. Как го каза само, ларпекет. Така, това е Тук съм забравил табелката, че Оунера, Хрис, да. Кинг, аз. Тук е някакъв модератор. Не Още съм- за кандидатури, ако кандидатури, някой да. иска да се кандидатира да Админ, пише коментари. Encounter, Head админ, Crash 99. Така, да отиваме към следващия Warp Enchant. Така. Warp Enchant е ето тук. Точно тук. Така. Warp End. Защо е седнат Warp End надолу? Че? Ето това е Warp End. Енконтър. Енконтър, махни са. И това е PvP дупка. Така, да отиваме към следващия Warp Food. Пак е седнат то Warp на майната си. Добре вече. Добре, така е добре. Warp Food е ето това. Хора, трябваше да го направите е така. Или с някакъв друг цвят, не знам. Да, със синьо, без това логото на сервера ще е синьо. Защо така ми забива ми мишката, бе? Не знам. Имаш предвид, че примерно мърдаш ga наляво и тя так. Да. Не знам, той на мен някой път така ми става. Warp PvP дупка. Това е PvP дупката. Още не е довършена. Да, започнахме я, но още не сме довършили. Но е. А сервера е PvP. Да, сервер е PvP. За сега има само 8 Ликът ми човека. забил. За сега има само 8 човека, но ще се постараем по-нататък да направим до повече. Ще видим колко хора ще проявят интерес и ще влизат в сервера. И по това ще изберем колко слота За да е. малко и за един месец ще е привейт сервер. Мога да потърсите по скайп, който ще е в описанието. За да ви лайтли с ним. Да. За сега сервера няма да е 24 от 7, но Да. ще се постараем най-много до месец-два да го направим 24 от 7. Да. Това е Warp Repair. Тук наковални, така, Той е до Warp Enchant. И така, Warp Shop, последния Warp за сега. Warp Info не се показал май. Warp Shop също не е направен, но ще се постараем много да направим до... Да, Warp след Shop. клипа. Да, след клипа ще пробваме да го... Warp Екип е най-долу, ето го да, Warp Екип. Warp Тук Equip ще да и правя Shop. Да. Warp кандидатура, но не съм я направил все още. Warp Info не съм показал. Кое не съм показал? Warp Info. Тук съм, бе. Информация за сървъра. Евентите са всяка събота и неделя от 8:30. Ще бъде. Правила. скоро. Не псува и наказа се с мют. Не искай ранг, наказа се с мют. Не ползвайте хак, наказа се с бан. Да. И мисля да е това за клипа. И не знам. Нещо друго.
Хора, нещо друго взима да казвам. Нищо друго. Забравихме тук да покажем, че За ютубър ви трябват най-малко за 20 абоната ютубър ви и трябват 40 гледания. най-малко 20 абоната и 40 гледания на клипа. Тук, за да искате да закупите ранг War по SMS, все още не е направен. След клипа го почваме. Всичко ще направим. Да. Когато направим вече сървъра 24 от 7, пак ще качим клип, за да ви уведомим. И да. Тук И мислим при това мен да е бяха екипа на Сървъра. сървъра и айде. Чао. Чао.